Аз съм Орлин Денчев от Сдружение Боец. Благодаря на всички съмишленици и бойци за това, че днес сме тук. Всъщност сме се събрали по един глобален и един конкретен повод. Ще започна с това, че глобалният повод е, че тук не е Москва, защото Министерство на културата, както впрочем много други организации, е пробито от руско влияние. Тук не визирам само историята покрай художествената галерия, след малко ще мине и на конкретния повод, ами визирам и други ситуации, визирам и Съюза на българските писатели, който също е пробит. Също така, както си спомняте, бяхме тук в защита на Александър Морфов, когато артистичната общност застана зад него. Сега пак сме тук срещу руското влияние, което по един много подмолен начин се опитва да ни прокарва Министерството на културата чрез госпожа Яра Бубнова. Конкретно искаме оставката на госпожа Яра Бубнова, в което има своята предистория. Тук говорим още за един кръг. Говорим за един кръг художници от средата на 80-те години, визирайки кръга около професор Светлин Русев, около който винаги са се въртяли придворните художници на ЦК на БКП, след което нещата отново продължават по наследствен начин от сина на професор Светлин Русев, цялата художническа клика около него и, разбира се, госпожа Яра Бубнова, която винаги е била в тяхното лоби. Иска ми се днес да покажем единна позиция за това, че културата не трябва да бъде оставена под руско влияние. Естествено, културата е нещо грандиозно, културата е нещо комплексно, но тя не трябва да бъде контролирана от човек с петолъчка на челото. Благодаря ви, приятели. И сега давам думата на Любо. Здравейте. Искам да ви припомня защо сме тук, а не пред галерията. Ние сме тук не за оставка, а за отстраняване на въпросната госпожа. Оставка се показва и подава от хора, които имат морал, хора, които имат гражданска отговорност. Другите просто трябва да бъдат отстранявани. И затова сме тук и с това искане ще влезем след малко при министъра. Попълзновенията срещу българската култура трябва да спрат и те трябва да бъдат прекратени по хирургически начин. Умните хора се култивират с култура. Примитивите можеш с москвич, можеш с картинка на руски танк, но умните хора можеш да ги убедиш само като насложиш в главите им култура. И инфилтрацията на КГБ-ската, на просъветската култура започна още от времената, когато всички помните библиотекарките в някогашните библиотеки. Днес това е постигната инфилтрация на най-висше ниво. Като се започне с министри, въпросния втори ешелон, в който е тази госпожа, и се стигне до резидента. Руски, проруски проксита. Това трябва да бъде отстранено, но не с вяри действия, с вяри декларации, а с действия на терен, с действия, които изискват незабавна реакция, в случая министъра на културата. Дори не го знам кой е вече в момента. Приятели, първо, ясно да кажем, тук не е Москва! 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 Благодаря ви. Тук не е Москва! Крайно време е да всички да осъзнаят, че тези министерства трябва да служат на България, на българската култура. Абсолютно недопустимо е хора, които са доказали своята лоялност към чужди държави. Видяхме как тази жена нееднократно
общува с полковник Митрофанова. Видяхме как тя оглави комисията, която даде становище от страна на Министерство на културата и която блокира демонтажа на Моча. Виждате, вече цяла година Моча стои като един нахуйник в центъра на София, в сърцето на нашата родина стои това чудо и никой по никакъв начин не се помръдва. Колко министри са служебни и какви ли не се смениха в това министерство и видяхме нищо. Тези хора, които се хранят с парите, които ние плащаме. Представяте ли се вече тази жена, както чухме, аз бях поразен да разбера, че тази жена повече от 40 години е била на изхранване в нашата държава, в нашите институции. И освен това, през последните години от нея зависи цялата общност на художниците, кой от тях ще бъде забелязан от нея. Кой ще получи пари? И кой получава пари, приятели? Знаете ли кой получава пари от тази жена? 10 агенти, осветени 10 агенти. Нетко Солаков. Един пример. Човек, който е подавал доноси срещу собствените си колеги, получава в момента пари от кой? От българската държава през руски агент на влияние. Това е 2025 година в европейска България. България, която иска да бъде част от цивилизования свят, а не от Евразия. Тази жена, от нея зависи дали ние ще гледаме всичките тотеми и жалони на окупацията и на окупатора. И естествено, както виждате, политиците в момента мълчат, пак са се скрили някъде неудобно. Отново гражданите са единствените, които са тук да поставят въпроса. Какво прави тази жена в тази институция? Да поставим въпроса за разследване на нейните действия. Защото чухме за множество случаи на безстопанственост, вследствие на което изчезва българско културно наследство. И това не е някъде в затънтен край на нашата родина. Това е в нашата национална галерия. Частни дарения на българи родолюбци от целия свят изчезват в ръцете на тази госпожа. Не, тя не е другарка, тя е агент. Всички трябва да сме наясно, че тези хора не са случайно поставени на тези позиции. Как така не може от цялата българска общност един български специалист да бъде избран? А този агент на влияние, докаран ни от Москва, стои на топло и създава зависимости. Къде са художниците? Българи ли са те? Или просто искат да бъдат близко до хранилката? Благодаря за помощта. Така, приятели, за това сме тук. Благодарим на всички, които се включиха в подписката. И още нещо да кажа. Трябва да сме тук в работно време, защото ние сме стопаните на тази държава. Ние сме нейните собственици и ние трябва да искаме отчет от хората, които уж ни управляват, но всъщност повечето от тях гледат как да са в добри отношения с нашите бивши господари. И послушно да ги обслужват. Позор за цялата гилдия, която аз имам много приятели художници, които принципно са за Украйна. Те много подкрепят Украйна. Те са и против корупцията. Но не могат да дойдат. Точно днес много им стана неудобно. Да, в момента са на работа всичките. Няма шефа, не може да ги пусне. Това е избора, който много от хората в тази гилдия в момента правят. Предпочитат да си защитят хляба, но не и свободата. Да. Искаш ли да го кажеш? Не. Добре. Така, това е от мене. Чакаме и Станка Желева като инициатор на нашата петиция
всеки момент да дойде, но тя като една дама и то художник, нормално да закъснее малко. Да. Някой от гилдията иска ли да каже няколко думи? Все пак, аз съм IT човек, програмист. Малко ме е срам да говоря от името на такъв повод, но наистина съм направо, меко казано, втрещен от това, което разбрах за тази жена. И въобще за начина, по който тази гилдия съществува. Без чест, без достоинство. В името на хляба. Не в името на свободата и на достоинството на България. Станки, заповядай. И пак да кажем, да не обвиняваме само, нали, има много достойни хора, но наистина малко са примерите на някой да стане с достоинство и чест и да брани свободата ни и независимостта ни, а не просто да си мисли за как ще получи следващата субсидийка. Благодаря. Здравейте! Благодаря, че все пак се събрахте, защото имаше много хора, които казаха: ние ви подкрепяме, но не е страх да дойдем. Тук сме с Ния Пушкарова, с която всъщност направихме тази подписка, и това е една подписка, с която искаме нашето културно наследство да бъде дадено в ръцете, да бъде управлявано адекватно и да бъде дадено в ръцете на хора, които са компетентни и които наистина ще се грижат за българската култура. Ето, давам думата на Ния. Време е вече, може би, да се поемат някои отговорности в културата и съвременното изкуство. 35 години има тая манипулация, която се случва на едно такова ниво, което няма как да го приемем вече. Искаме някой да заеме позиция с отношение към българското изкуство и най-вече съвременното такова, защото има нещо като диктатура в това отношение вече от достатъчно много време и да, искаме оставката. Това е. Да, искам да кажа, че оставката на Яра Бубнова в никакъв случай не е лично отношение. Тук става дума за принципен въпрос. Става дума за огромно количество неизяснени схеми, проблеми, замитани под килима. Като директор на Националната галерия, тя трябва да бъде отговорна за лошото съхраняване на нашето културно наследство и общо взето за нищо правене, за да бъде то популяризирано. Искаме разследване, искаме също така да има адекватни действия от страна на Министерството на културата. И повтарям, искаме Министерството на културата да започне да се грижи за културните институции, които всъщност са лицето на нашата държава. Това са музеите и галериите. И да се погрижи и за българското изкуство. Искам само да спомена, че миналата година бюджета на Министерството на културата е бил 560 милиона лева, от които 260 милиона лева са дадени за сценични изкуства. За всички останали е по-малко от 50% от бюджета е даден. Например, за археология са дадени някакви смешни пари от жанра на 2 милиона и половина лева, което е просто неразбираемо. Също така искам да кажа, че крайно време е да се направят адекватни програми за българските творци и за независимия сектор, защото програмата на ФК, която Министерството на културата всъщност това е механизъм за финансиране на независимите творци и организации, както виждате, тя влиза от скандал в скандал, непрекъснато има проблеми и непрекъснато големия проблем е огромната непрозрачност на разпределение на едни пари за едни хора, които все така се оказва, че са едни и същи. Крайно време е наистина културата да стане един важен сектор и да се обърне внимание на проблемите на културата. Браво! Наистина, още нещо само да допълниме. Освен на искането ни за оставка и разследване, към в писмото имаме и искане за прозрачен конкурс за избор на новия директор. Нали? Защото, не знам дали всички разбрахте, тази жена е от поредния тип така наречени хора в институциите, които са с отдавна изтекли мандати.
Тоест тези хора дори нямат право да ни представляват. Но очевидно забавянето на тези конкурси е свързано с, всъщност, както това, което казаха дамите преди мене, с непрозрачността и с липсата на ясни регламенти. Всички чухме за огромната корупция в артистичната гилдия, която миналата година, колко бяха вече театри, вече не мога да ги изборя, какви милиони се установиха, че са източвани. Нали? Така че всички... как ще променим България? Ми трябва тухла по тухла и едно малко министерство като Министерство на културата, но то е малко по мащаб и като размер, но като важно за нашата култура и за нашата нация, то е от огромно значение. Така че за това е гражданския контрол, затова трябва в работно време, очи в очи с тази администрация да работиме, да й помагаме и да осветяваме всички неща, които са проблеми в нея. На първо място, естествено, от руското влияние. Благодаря. Има ли още някой артист? Господин Врабчев, искате ли да кажете две думи? И можете ли да кажете две думи? Да, айде още един представител на арт-средите и след това ще внесеме подписката до министъра. Благодаря. Аз съм от хората, които винаги се страняли от, как да кажа, институционализирането на културата и на изкуството. И смятам, че един от проблемите е именно това институционализиране и липсата на свобода сред самите артисти, защото те стават подчинени на институциите. Който плаща, той поръчва. Другото, което е важно, е, че съдиме по резултатите. Резултатите в българската култура, свързани с всичко, не са достатъчно високи. Виждаме как изглеждат сбирките на Националната галерия, виждаме как се губят шедьоври. И тук нека да подчертаем, че не е важна личността на някой, важно е поста, който заема и към него са отправени критиките, както и във войската. Чест се отдава на това, че някой е генерал, а не на Иван или Драган. Трябва да има освобождаване на това, защото срастването между частен интерес и държавна позиция се нарича мафия. Така че, ако искаме да има в културата пари, които да стимулират, ами не да създават групи, които са свръх финансирани и такива, които всъщност изпадат още повече, трябва да търсим нов модел. Аз не съм специалист в музейното изкуство и пак казах, винаги съм странял от институционализирането на културата, защото вярвам, че нито Яворов, нито Вазов, нито Ботев получаваха от Национален фонд култура или от някъде пари. Те искаха да творят и ако някой им е давал пари, им е дал за това, което са направили, а те са го направили за вярата си и за убежденията си. Те са го правили за изкуство и за идеи. А когато нещата се изместят и работиш за проекти и финансиране, няма как плода да е добър. Казва се с галерията, за мен стои последния начин. Сегашното състояние на експозицията и начина, по който е подредена и начина, по който се случва този музей, всъщност е едно нищо. Това как е управлявано, моето мнение, аз не съм от тези, пак казвам, които много внимателно наблюдават тези процеси. Това, че са изгубени картини от хранилището, това, че има поредица от проблеми, които не бяха решени, това, че се финансират съмнителни проекти, като с съмнения сериозни за плагиатство, това не може да бъде добър резултат. Съдиме хората по това, което са направили, по делата им, не по нищо друго. Така че аз съм тук именно за това, за да се потърси едно освобождаване на системата от зависимости, от тази рамка на финансова, която се налага. Но трябва да има освобождаване и в самите гилдии. Нека престанем да търсим толкова средствата, а да искаме да дадем. Парите са стойност. Нека правим стойност и тогава ще има и пари. И тогава никой няма да може и да откаже. Когато сами влезнем в този капан на това, че няма как да произвеждаме.
И моят призив е този. Нека всички колеги просто не подвиват крак, да работят и голямата битка е в това, което правим, ами не е в някоя институция или финансов проблем. Но културата трябва да бъде развивана по културен начин, с културни средства и с спазване на правилата. Защото, нека кажем, културата не е само писане на стихчета, рисуване на картинки, правене на инсталации. Културата е модела, тя е софтуера на нашето общество. И проблема в това общество е културен, защото нито икономическата свобода, нито политическата свобода могат да променят едни хора, които вътрешният модел е още подчинен на други зависимости, на други отношения и виждаме, че ние възпроизведохме наново на всяко ниво тези зависимости, което означава, че има голяма борба и в нас. Може би е малко отнесено, може би не е точно за случая, но така ми извика Наско, благодаря за което. Ако някой има да допълни нещо. Само две думи. Здравейте, благодаря на всички, които сте тук, граждани, творци, свободни хора, непримирими хора. Както каза, аз се казвам Борис от Сдружение Боеци, както приятел от Сдружението спомена, ние бяхме тук, за да защитиме Сашо Морфов за случилото се в Народния театър. Тук не става дума за лично отношение към някого, представляващ националната институция, а става дума за защита на интересът, националният интерес, защото руската колона е овладяла националните институции. Аз съм бил свидетел, юрист съм и художник, независим, без да съм завършил академията, но непрестанно съм рисувал и рисувам. Серията ми визуална съпротива, граждански активизъм е налична. Работейки като адвокат в един известен период през 2016, ако не се лъжа, за Националната библиотека, аз бях свидетел как от библиотекарския бе сменено бързо ръководството с отговаряща за длъжността до преди няколко дни. Тя е хабилитирана, за да заеме длъжността. Имена няма да споменавам, но това е кадър на Библиотекарския институт, който ясно кой представлява и какви интереси защитава. И ще ви кажа само малкият пример. Беше извадено още до края на първата работна седмица бюрото на Пенчо Славейков, който стои в кабинета на директорът, защото той е бил директор на Народната библиотека Кирил и Методий. Беше дигната охраната и бюрото изчезна. Това са малки, хитри, крадливи щрихи от голямата картина. А голямата картина е, ние говорим за култура, че всъщност става дума и трябва да бъдем наясно за когнитивна война. Cognitive warfare. Това е, на което ние сме свидетели. Тая когнитивна война или хибридна атака се води чрез националните институции, Националната галерия, Народния театър Иван Вазов. Излизайки онзи ден, тук само в Софийска градска художествена галерия в момента има една уникална изложба, честваща юбилей 90 годишнината на Емил Стойчев. Наско Шайков и Станка Жадова внасят подписката в Министерството. На Френския културен център, за да подчертае, че той е гордост на Франция и национално богатство на Франция. Емил Стойчев напуска България в началото на 90-те години, живее между Париж и София и един световно известен, не просто като продаваем, но художник, който впечатлява със своят уникален стил. Слава Богу, Митрофанова не се е сетила да посети тази изложба, която е гордост за всеки един българин. И искам да кажа, че Емил Стойчев не завършил художествената академия. Бих искал да спомена името и на още един за мен е пример и достоен българин. Това е художник, това е Румен Бешаров.
Също господин Деловодство трябва да отидем до другата страна. Ма няма ли го какво? Не, Отказва. Значи министъра отказва да се види, въпреки че е бил предупреден за това, че ще се бъде внасена тая петиция. Не, ние ще подадем. Чакай само все пак на камерата да обясним какво ви казаха вътре. Какво ви казаха вътре? Ами казаха ли, че министъра всъщност след като ни разгледаха обстойно личните карти, така че ние ще го внесем в деловодството, отиваме на другия вход, защото така че другия вход И сега ще го обявим. на една преклонна възраст, те са нашият пример. Аз ще да остана и ти учи с тях. Да го обясня с тези неща. Ти си тях. Писатели и в националните институции, изкуството ни такви граници. Пак искам да подчертая. Пратиха ни в деловодството, за да внесем там подписката. Било деловодство. Да. Пише. Моля ви се, ето го. Там ли е? А това е кино. Приятели, които са си поставили. може ли да внесем една подписка за деловодство? Ако до 8-9 едното, ако обичате да не снимате господин. Ние снимаме себе си, не се притеснявай. Ми казах, че се избягали за да предпречат. Здравейте, деловодството. Не снимам вас, госпожо. Плюс това вие сте служебно лице в момента, така че... Нали така? Това е национална институция, аз не виждам какъв Това не е... проблем да се снима. Никъде не пише... Не е секретен обект, това не е... Не е секретен обект, разбира се. Не е верно. Ако 1377 подписа не направят... Еми да, никой сме, защото не сме от 10. Искате групи са. Не, ние сме никой. Който трябва да написа. Във Фейсбук сме били никой. Да, кажи, да, ние сме никой 10. Да. Само така. Подписите са на nobody или това. Ако е някой, според мен, не е много ясно. Също ще опишеш моята страница. Да. Те са единствените, които са somebody, не сме. Чакаме. Да видим дали ще ни обърнат внимание. След като тук ще излезе директор на НФК. Тича! Това е неразбиваема структура. Директор на НФК. Явно са доста притеснени, може би, не знам. Ето. Виж, тук има някаква женица. Бачев, Мариан Бачев, може би господин. Ако трябва лични карти, кажете. Не. Добре. Не се появи моят човек. Значи това е с подписи, има 1300. Естествено, че ви има. Вие сте ни най-важните. Може би трябва да напишем някакъв телефон и някакъв адрес за отговор. Ами, евентуално и кой ще е контактно лице, от който се вкара. Не може. Да, може дайте, две. Две контактни. Да, и Станка Желева. Двете ще си сложим. Да. И двете ще си И сложим. двете ще се подпишеме. Да, два телефона и адрес. Точно. Така ли? Имейл адрес. Имейл, нали, ако Имейл. Давай. напишете само, че нали, ако искате на мейл, нали, че трябва да е изрично да посочите, че искате на мейл, не на Добре, адрес. телефон и имейл напиши, защото ще го пратят на наш как се да го почтата лесно. Нещо читая, напиши искам на мен. Искам отговор на мен.
Заповядайте. Те са наши подходящ номер. Да. Сега ще снимаме бойците. Да. Не, някой беше препрат. Да. Същата Желева. Много ви благодаря. Ето. Имаме входящ номер. Имаме входящ номер и ще искаме отговор. Най-кратко време. Хубава работа. Постоянно някой се такова. Имам призив за открит конкурс на нов директор на Националната галерия. Излизам току-що Надявам се, че не са и отказали. Имаме входящ номер! Тук не е Москва! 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 Чакаме бърз, адекватен отговор и да се вземат бързи мерки по нашето писмо. С голямо нетърпение ще ви държим в течение заедно с Боец. Така че бъдете готови. Благодаря ви много. Много ви благодаря на всички, които не се страхуваха да дойдат днеска. Защото наистина имаше много хора, които не се страхуваха да дойдат, но бяха с нас. Така че благодаря ви и виждам, че има други хора, които се страхуват и това явно е полицията. Погледнете колко много коли, колко много полицаи. Да имаше толкова и пред Европейския съюз, пред офиса на Европейския съюз. Нямаше да бъде лошо, когато бяха Възраждане, но добре. С чуковете и с запалителните. Да, точно така. Ние сме само с една декларация, но явно това е много по-страшно от всякакви чукове и кирки и така нататък. Ще очакваме действия. Да, силата на словото отново е наистина много по-силно. Така че да, следващите действия са това. Петицията продължава, подписката продължава. Ще ви помоля, който може да сподели. Ето сега, ето, виждате един на койло. Кришно! Тук не е Москва! Тук не е Москва! Да. Орлино, остави го той на хуйник да си ходи. Да. Бегай! Бегай бързо. Да. Make Russia small again. Провокатор, ме. Make Russia small again. Make Russia small again. Защото спре YouTube да права. Добре.
Ами, кажи две думи за приключване. Ами, две думи. Внесахме писмото. Министрите и заместник министърка, въпреки че бяха уведомени за нашето появяване, не счетаха за необходимо, но от тук нататък поет ще предприема заедно с Танка Желева, заедно с други артисти. Призоваваме всички артисти, които имат кураж да се борят за свобода на българската култура от руското влияние и от корупцията, да се включат и да се обърнат към поетци, да се свържат или да се организират в собствените си организации за общи действия. Благодаря ви! Поет срещу мафията и Бойко Дупка!